Здравейте, българи! Поводът да направя това видео е... Вчера беше публикувана информация, че едва 36% от пътищата в България са в добро състояние. С добра пътна настилка, осигурителност и маркировка. Представете ли си, хора, за почти 20 години в Европейския съюз, по-точно 18 години сме в Европейския съюз, и едва 36%, една трета от пътищата ни стават. Разбирате ли за какво става въпрос? Защото ето там, това е новата магистрала, там зад завоя някъде ние се стремим към хубавия просперитет, към хубавия живот, а вижте реалността. Ето е реалността, в която живеем. Сега ще ви покажа. И знаете ли, правейки това видео, това е едно своя рода дежавю, защото това видео съм го правил преди 13 години, когато пуснаха в експлоатация новата магистрала Марица. И тогава направих същото видео, защото бях провокиран, когато водещите медии тогава съобщиха един ден, че са преведени 52 милиона евро на фирмата, която е строила този лот тук на магистралата. В един ден преведени на два транша, така съобщиха водещите телевизии. 52 милиона евро, забележете, за възстановяване инфраструктурата около магистрала Марица. И вижте сега как е възстановена инфраструктурата. Тук, в нашето село, имахме асфалтов път от селото до река Марица, която е там в далечината. Асфалтов път, направен още през комунизма, и асфалтов път, който като стигнеш до Марица наляво надясно по лигата, води до нивите на хората. И хората, земеделските производители, си ходихме по асфалтов хубав път до нивите. И вижте сега какво стана с този път. Когато се строеше магистралата, тежките камиони и гондоли, които извозваха пръста, изкопана от трасето на магистралата и ги изсипваха по дигите на Марица. Естествено е, че разбиха пътя. Нали? Тежки камиони, тежащи по 40 тона, натоварени с пръст. Разбиха асфалтовия път. Ето, сега ви го показвам. Пътя е само дупки, кратер до кратер. Ето, това е пътя, който имахме асфалтове, и това остана след строежа на магистралата. Разбирате ли? И какво стана с пътя? Ето, хората с колела отиват да ловят риба на Марица. Нещо да беше възстановено. 52 милиона евро в един ден. И тогава управляващите преведаха тези пари. Собственика на фирмата, която строи този лот на магистралата, беше лидер на опозицията тогава. И нали, за мен има два варианта. Или управляващите са свръхнекадърници и не контролират нищо и така раздават пари за несвършена работа, или са големи мошеници и крадци и заедно с опозицията, като си преведат парите и вечер си ги разпределят. Или няма друг вариант. Ако питате мен, аз съмнявам, и за мен и двата варианта са истината. Ето вижте дупки, асфалтовия път, който имаше хубав, едни големи кратери. И това е. И най-ме е яд, и аз вече се смея, защото толкова с години вече, като излезнат земеделските министри един подред друг и да казват, земеделските стопани трябва да оптимизират разходите си, за да държат ниски цените на земеделската продукция за народа. Ами Таранколо, как да държа и да оптимизирам разходите, като вие ми разрушихте пътя, асфалтовия, който имах до нивите, и ще щупя я лист на ресор, я ще гръмна гума, разхода ми на гориво е повече, тръгнеш, спреш да излезеш от дупката, от кратера. Ето вижте. И вижте как е възстановена инфраструктурата около магистралата. Не виждате къде са заминали 52 милиона евро.
Естествено, тогава видеото не беше показано по телевизията. Много наивен съм бил, нали? Тъй като управляващите партии и водещите телевизии са едно. Но днешният повод да направя видеото е по-скоро отново този яд, който ме взема, защото загиват деца, нашите деца гинат по тези пътища. Разбирате ли? И вече не по пътища, по тротуарите гинат. Ето вижте как е направен новия мост, нов насип, ви показвам, над магистралата. Не е асфалтиран, той е оставено на насип само, разбирате ли? Ето колчетата, дори не са сложили мантинела. Ето. Така се строи. 18 години, 18 години, десетки години въведени на винетни такси, повишени данъци за автомобилите, направени на конска сила, милиарди евро по програми, европрограми за усвояване за пътища. Ето вижте как се строят пътища. Оставен на насип. Моста над магистралата е оставен един насип. Дори мантинелата не са сложили. Ето, насип. И жалкото е, че тези хора ни управляват вече 18 години. И народа все се надява, нали, да дойде хубавото време, да живеем като на Запад, в просперитет, в хармония. Мислите ли, че някога ще се случи това? Ето гледайте. Това е моста, един от надлезите над магистрала Марица. Дори няма, всичко е насип. Няма бетонна шапка да се спре, нали, свлачището на този насип. Както трябва да се прави, както са проектите, както е един истински строеж. Усвоени са в кавички, източени са едни милиони. Вече 18 години милиарди. И кервана си върви, кучетата си лаят. Ето вижте. Вижте, това е насипа и се качвам към моста. И вижте, асфалтирано е само отсечката над самата магистрала. Разбирате ли? Да спестят някой лев господата, да си ги делнат. Ето, асфалтирана е само отсечката, точно моста над магистралата. Народе, българи, не знам как трябва да излезете от летаргията, която не е обхванала, но знам, че за да стигнем този просперитет, защото виждате ли новата магистрала, която води уж към запада, към хубавия живот? И ей там на завоя и в далечината, там е светлото бъдеще, което все го чакаме, светлото бъдеще да дойде и той все не идва. И ще го чакаме още 35, още 70 години, още 140 години и пак няма да дойде. Знаете ли защо? Защото медала има две страни. Едната страна е лошата страна, тъмната страна, мръсната страна. Страната на лицемерието, тази, която живеем, която храним в момента. А другата страна е хубавата, светлата страна. И ето го решението, хора. Единственият шанс за добро, да дойде светлото бъдеще, да живеем в просперитет, е да създадем и да възпитаме в добродетели идното поколение и децата ни. Защото без добродетели, виждате какво става. Като ги няма добродетелите в хората, в народа, ето е реалността, в която живеем. Пълен батак. Пълен батак. Това е реалността, това е бъдещето, към което все се стремим и все чакаме да дойде и все някой не е виновен, че не идва.
Защото прав беше онзи министър-председател, който управляваше тогава, като се строеше магистралата. Нали? Помните, че каза, че такъв не е материал. Ами такъв не е материала, само че и той е от този материал, всички управляващи са от този материал, всички идващи да управляват ще са от този материал. Ако не, възпитаме и изградим добродетелите в децата ни. Защото хора без доблест, без почтенност, без честност, без доброта, без щедрост, без широта на мисленето, без чувство за перспектива и най-вече без лоялност към народа. Защото никой от управляващите не е лоялен към народа си. За някой друг милион продава душата и народа си. Това е най-страшното. И ще продължим да си живеем и тук в реалността, смотаната, безпощадна реалност, за съжаление. Бъдете умни хора, българи, излезте от летаргията. Останете със здраве!